Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с откъс от 89-ти псалм. Господи, довека ще възпявам Твоите милости. С устата си ще известявам Твоята вярност от род в род. Защото казах, милостта Ти ще се съгради довека, на самите небеса ще утвърдиш верността си. Ти каза, сключил съм завет с избрания си, заклел съм се на слугата си Давид, като каза, ще утвърдя потомството ти завинаги и ще издигна престола ти от род в род. И небесата ще възпяват Твоите чудеса, Господи, защото и Твоята вярност събранието на също и Твоята вярност събранието на светиите. Защото на небето кой може да се сравни с Господа между синовете на силните, кой може да се уподоби на Господа? Амин. Нека да чуем сега и откъс от книгата Откровение, петата глава от 1 до 8 стих. И видях в десницата на седящия на престола книга, написана отвътре и отвън, запечатана със 7 печата. Видях също, че един силен ангел прогласяваше с висок глас, кой е достоен да разгъне книгата и да разпечата печатите й. И никой нито на небето, нито на земята, нито под земята не може да разгъне книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, защото никой не се намери достоен да разгъне книгата, нито да я гледа. Но един от старейшините ми каза, не дей да плачеш, ето лъвът, в който е от Юдовото племе, който е Давидовия корен, победи, за да разгъне книгата и да разпечата нейните 7 печата. И видях между престола и четирите живи същества, между тях и старейшините, че стоеше агнец като заклан, който имаше 7 рога и 7 очи, които са 7-те Божии духа, разпратени по цялата земя. И той дойде и взе книгата от десницата на седящия на престола. И когато взе книгата, 4-те живи същества и 24-мата старейшини паднаха пред агнеца, като всеки държеше арфа и златни чаши, пълни с тамян, които са молитвите на светиите. Амин. Нека да чуем сега и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, петък, 17 декември. Години след смъртта на Исус на остров Патмос, Йоан получава особено видение. Той видя небесен престол, Божия агнец, събранието на светиите и нещо, което бих пропуснал, златни чаши в ръцете на старейшините. Молитвите на светиите, те се издигат пред Божия престол. Всяка молба, всяко дълбоко желание, всяка застъпническа молитва, всяка сълза се издига пред трона на Бога като тамян. Винаги, когато съм обесърчен, когато чувствам, че нещата са се объркали, си припомням този образ от Откровение. Бог нежно се грижи за нас и иска да живеем пълноценен живот. Дори не винаги да виждаме Неговото действие, можем да сме сигурни, че молитвите ни стигат до Него и ще получат отговор по Неговия начин и в Неговото време за наше добро и за Божия слава. Нека да се помолим. Отче, благодарим Ти за вечния живот, който ни даряваш чрез Своя Син Исус Христос. Помагай ни да не забравяме за вечността, докато изминаваме житейския си път. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.